През 1964 година на световното изложение в Ню-Йорк Форд представя Мустанг, но редом с него показва нещо още по-необичайно – Биг Ред. Огромен експериментален камион, създаден като визия за бъдещето на американския транспорт. Заедно с двете си ремаркета, композицията е дълга около 29 метра и висока почти 4 метра. Под футуристичната кабина няма обикновен дизелов двигател, а газова турбина Ford 705 с около 600 конски сили, способна да движи огромната машина с магистрална скорост. Но Биг Ред не е впечатлявал само отвън. Кабината е проектирана за дълги пътувания и прилича почти на малък апартамент. Има кухня с хладилник и уред за затопляне на храна, телевизор, място за почивка и дори тоалетна. Подът е равен. Кабината и окачването използват въздушни системи, а спирачната система има резервиране. Идеи, част от които десетилетия по-късно стават обичайни при тежкотоварните автомобили. След изложението, Форд изпраща Биг Ред на демонстрационно турне и Съединените щати, представяйки го като камиона на утрешния ден. Това бъдеще обаче така и не идва. Газовите турбини се оказват прекалено скъпи и недостатъчно практични за масово производство, а Форд постепенно се отказва от идеята. Биг Ред е прибран, сменя собственици и през 80-те години практически изчезва от публичното пространство. Десетилетия наред дори не е ясно дали машината още съществува. През 2021 година разследване на The Drive установява, че камионът е оцелял в частна колекция и е старателно реставриран. Оригиналната турбина 705 вече я няма, но на нейно място е поставена по-късна Ford 707. Така, един от най-смелите експерименти на автомобилната епоха на реактивния оптимизъм все пак оцелява.